Балдево винаги ми е било мило, защото тук съм роден. И винаги, когато имам свободно време и възможност, съм идвал в Балдево. Идвам сега и даде Боже и за бъдеще ще идвам. Така че Балдево никога няма да го забравя. Книгата изцяло е посветена на село Балдево. Така е и заглавието, и моето Балдево. Описвам най-напред накратко историята на селото, доколкото съм могъл да събера документи, материали или да използвам вече издадената литература, но всичко е подредено така, че да бъде във връзка с историята на село Балдево. Втората част, за която съм много щастлив, че успях да я напиша, това са всички семейства, които по мое време са живеели в Балдево с техните възможности, с техните волове дори, с крави, кокошки и така нататък. Съм ги описал във втората част на книгата. И в третата, която пък е важна и предполагам дори интересна и за учени хора, това е за начина на живот в Балдево, за празници и за обичаи. Там по месец съм писал какви обичаи сме имали, какво сме правили, как сме работили, къде сме работили и така нататък. Предполагам, че това ще бъде също много интересно за читателя. Аз съм поначално историк, аз завърших в София специалност за история в Софийския университет, така че не ми беше чак толкова трудно да напиша и за историята на село. Още повече, че при Илинденските въстания Балдево също има своя принос. Знае се, че тук е горяло Балдево по време на Илинденските въстания. Дори всяка година се прави тук събор по този повод в селото. Аз имах дори някои спомени, които също съм ги включил в книгата. Поразпитвал съм участници в въстанието, което също съм го включил в книгата. Така че смятам, че съм поне малко допринесла за историята на село Балдево и на Неврокопския край. Вижте, казвам Неврокопския край и на Неврокопския край и за Илинденското въстание.